Koisiti, koisiti, който в мене въздиша, който в мене проплаква, ненаситно в сърцето пулсира, от очите ми пръските златни в невидима шепа събира. Непознат си и все се маскираш, нараняваш с обич неземна. Ти ръцете си нежно простираш, сладка нега в тялото вливаш и се бориш ума ми да вземеш. Кой си ти, малък дух, неизвестен, мой любим в паметта ми загнезден, моя мъка и радост и огън? Покажи се пред мене свободен и до мен застани като равен. Не измъчвай душата ми млада. Сърцето ми. Сърцето ми дали е мое, щом твоят кон пулсира в него? Простора ми до края обходил, в небето ми открито гледа. Да го обяздя аз не мога, то тебе търси и не спира. Не знае сън, не знае умора, в мен дни и нощи галопира. Сърцето ми е вече твое, усещам неговата сила. Понася ме в своя полет и по-съм жива, по-съм жива. Не ми е нужно огледалото. Не ми е нужно огледалото. Оглеждам се в очите ти, а в тях съм много хубава. И нежни са чертите ми, и румени са бузите, косите буйно спуснати, а устните изписани. Не ми е нужно огледалото. Какво богатство са очите ти! Любов. Не мога да измия образа ти от очите си. Водата няма тази сила. Каквото да докосна от пръстите ми, твоя дух изтича. Предметите умекнаха от добрината ти, а с аромати въздухът в душата ми навлиза. А нощите са светли и тишината прозвънва в мен с твоя глас.